Здравейте, хора! В днешното видео ще ви покажа как да се направим в Avatar World снежен човек. Така, влизаме в Avatar World и ще влезем в тази оранжевата къща, в която ще си направим самия снежен човек. Така, само да почиста. Тук ще направим нашия снежен човек. Взимаме една топка, слагаме я на пода и върху нея слагаме друга топка и ще стане средна по големина. И това го повтаряме няколко пъти и след като го повторя ще се върнем. Така, повторих го и ми се получи така. Знам, че няма никакви неща, например шапка, шал и очи и копчета, но ще го завърша в друго видео. Чао!